Вълшебна приказка, детска йога релаксация. Лягаме удобно на постелката, все едно сме легнали на едно облаче. Затвори очи, бъди спокоен и неподвижен. Представи си, че седиш на летящото килимче на Аладин. Разгледай го. То е шарено и е изплетено от разнообразни красиви цветове. Сядаш в средата на килима, кръстосваш крака и казваш твоята вълшебна дума да полети в пространството. Политаш и ти бавно и нависоко. Ти си неподвижен, за да не пречиш на килимчето да се движи безопасно. Започваш да усещаш себе си все по-лек и по-лек. Сякаш въздуха е твоя дом. Ти управляваш скоростта на килимчето. Ако ти се иска, засилваш. Ако искаш, намаляш скоростта. Бавно се движиш между облаците. Запомни, че можеш да спреш на всяко едно местенце, на което си поискаш. Чувстваш се свободен. Можеш да отидеш до пустинята, до планината или пък да видиш морето. Изборът е твой. Чувствай се свободен да направиш своето приключенско пътуване. Когато си готов, бавно започни да се раздвижваш. Започни от пръстите на ръцете, след това пръстите на краката. Правиш лек масаж на ръцете, на лицето. Протягаш се и се усмихваш. Когато си готов, бавно се изправяш. Завършваме нашата практика с вълшебните думи. Намасте! Бъди добър, прави добро! Не забравяйте да се абонирате за канала на Кари Стайл и до скоро на постелките!